Какво е изкуствен интелект? Основи на изкуствения интелект, как работи и как влияе на различни индустрии. Изкуственият интелект е една от най-значимите и иновативни технологии на нашето време. Той представлява съвкупност от технологии и методи, които позволяват на компютрите и машините да изпълняват задачи, които обикновено изискват човешка интелигентност. Това включва способността да се учат от опит, да разпознават модели, да вземат решения и да решават проблеми. Основи на изкуствения интелект. Изкуственият интелект се основава на различни техники и подходи, като машинно обучение, невронни мрежи и обработка на естествен език. Тези технологии позволяват на системите да анализират огромни обеми от данни, да откриват скрити зависимости и да правят прогнози или препоръки на базата на тази информация. Как работи изкуственият интелект? Изкуственият интелект работи чрез създаване на модели, които могат да обработват данни и да вземат решения въз основа на тях. Например, в машинното обучение моделът се учи от големи количества данни, за да може да предсказва резултати или да категоризира информация. Невронните мрежи, вдъхновени от човешкия мозък, позволяват на изкуственият интелект да разпознава сложни модели като изображения, звуци и текст. Как изкуственият интелект влияе на различни индустрии? Изкуственият интелект вече има значително влияние в различни индустрии. Медицина. Изкуственият интелект помага при диагностика на заболявания, анализ на медицински изображения и разработване на персонализирани лечения. Финанси. Изкуственият интелект се използва за автоматизиране на търговията, откриване на измами и управление на риска. Производство. Роботите с изкуствен интелект се използват за автоматизиране на производствени процеси, подобряване на качеството и намаляване на разходите. Транспорт. Системите за автономно управление на превозни средства, като самоуправляемите коли, се развиват благодарение на изкуственият интелект. Развлечения. Изкуственият интелект се използва за създаване на персонализирано съдържание, като филми, музика и игри, които отговарят на вкусовете на потребителите. Образование. Изкуственият интелект подпомага персонализираното обучение, като анализира начина, по който учениците усвояват материала и предлага индивидуални насоки и ресурси. Етапи на изкуственият интелект. Изкуственият интелект като концепция и изследователска област се появява през средата на 20 век. Ето кратък преглед на основните етапи от историята на изкуственият интелект. Ранни идеи и концепции до 50-та година. Идеята за създаване на машини, които могат да мислят, датира още от античността и средновековието. Концепции за механични устройства, които могат да извършват интелектуални задачи, са били обсъждани от философи и математици като Рене Декарт и Готфрид Лайбниц. През средата на миналия век, с развитието на компютърните технологии, започват първите сериозни опити за създаване на машини, които могат да извършват сложни изчисления и да симулират човешкото мислене. Раждане на изкуствения интелект, 50-та година. През тази година британският математик и логик Алан Тюринг публикува своя известен труд Computing Machinery and Intelligence, в който предлага Тюринг теста като критерий за определяне дали една машина може да мисли. През 56-та година на конференция в Дартмут Колидж, организирана от Джон Маккарти, Марвин Мински, Натаниел Рочестър и Клод Шанън, терминът изкуствен интелект е използван за първи път. Това събитие се счита за официалното раждане на изкуствения интелект като научна област. Ранен напредък и оптимизъм – средата на миналия век. В началото на 59-та година се развиват първите с изкуствен интелект програми, като Logic Theorist и General Problem Solver, които могат да решават логически задачи и пъзели. Този период е белязан от голям оптимизъм, като много изследователи вярват, че изкуственият интелект скоро ще достигне човешко ниво на интелигентност. Разочарования и зима на изкуственият интелект
70-та и 80-та година. През този период настъпва такъв известен като зимата на изкуственият интелект, когато оптимизмът намалява, а финансирането на изследванията в областта на изкуственият интелект намалява значително. Това се дължи на факта, че ранните обещания за бързи резултати не се реализират. Възраждане на изкуственият интелект 90-та година до днес. През тези години интересът към изкуственият интелект се възражда с напредъка в компютърните науки и наличието на по-мощни изчислителни ресурси. Тогава суперкомпютърът Deep Blue на IBM побеждава световния шампион по шах Гари Каспаров, което е значителен момент в историята на изкуственият интелект. В началото на 21 век, благодарение на развитието на машинното обучение, невронните мрежи и обработката на големи данни, изкуственият интелект започва да се използва в много индустрии и приложения, като автоматизация, медицина, финанси и други. Днес изкуственият интелект продължава да се развива бързо, като влияе на множество аспекти от нашия живот и предлага нови възможности за бъдещето. Бъдещето на изкуствения интелект. Изкуственият интелект непрекъснато се развива и ще продължи да играе все по-значима роля в нашия живот. С напредъка в квантовите изчисления и разработката на още по-усъвършенствани алгоритми, изкуственият интелект има потенциала да решава още по-сложни задачи и да предлага нови решения на глобални предизвикателства като климатичните промени, здравните кризи и управлението на ресурсите. Изкуственият интелект е не само технология, но и инструмент за трансформация, който ни дава възможност да изградим по-ефективен, иновативен и устойчив свят. Въпреки предизвикателствата, които той носи със себе си, изкуственият интелект отваря нови хоризонти и възможности, които само преди няколко десетилетия изглеждаха като научна фантастика. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите бъдещи видеа. Ако ви хареса това видео, дайте му палец нагоре и го споделете с приятели. Очакваме вашите коментари и въпроси по-долу.